Добър вечер. В петък, 26 юли, започва централната емисия новини на AgroTV. Аз съм Петя Пенчева. Следват акцентите от деня. Да се иска увеличение на тавана при загуби на дълготрайни материални активи. Обещано, при форс-мажорни обстоятелства биопроизводителите няма да доказват добив. Агенцията по храните съветва фермерите да избягват търговия с животни от Румъния и Гърция. До 13 август 2024 включително стопаните могат да подават електронни формуляри в системата за електронни услуги. План за управление на хранителните вещества по екосхемите за запазване и възстановяване на почвения потенциал и план за паша за екстензивно поддържане на постоянно затревените площи, както и формата за определяне на етапа на развитие на трайните насаждения по интервенцията за плодове за кампания 2024. Европейската комисия да разреши на България да увеличава тавана на държавната помощ de minimis при загуба на дълготрайни материални активи, какъвто е случая с изгорелите в пожарите животновъдни ферми. Въпросът беше поставен на заседание на парламентарната земеделска комисия от Симеон Караколев, съпредседател на Националната овцевъдна и козевъдна асоциация. Какво отговори министър Георги Тахов? Това, което към момента има като възможност по механизма de minimis, в случая за тази изгоряла ферма е крайно недостатъчно. Там са изгоряли животни, оборудване, стопански постройки. Само животните са на стойност, и то съвсем елементарна така пазарна стойност, на 90 000 лева. Фермера ще получи 45 по de minimis и няма да се възползва, защото той вече е вземал вероятно някакви средства в предходните две години. Да, няма да се възползва евентуално, ако не се увеличи от Европейската комисия тавана за напред. Та въпросът ми е, предвижда ли се и какъв точно механизъм за обезщетение в по-голям размер към подобни казуси, които значително отхвърлят тавана по de minimis. Абсолютно съм съгласен, че тези суми по de minimis не съответстват изобщо на щетите, които аз лично успях да ги видя. Но пак казвам, това е единственото, което много бързо може да стартираме. Това, което аз ще направя, е на база протоколите, на база описа на щетите, които са, ще пусна официално искане, което ще бъде абсолютно обезпечено с документално, обезпечено с доказателство от към калкулации, и ще поискам парите през бюджет. И тук ще разчитам наистина на колегите от Комисия по земеделие, защото аз сам това няма как да го направя. Но това категорично го заявявам, че ще го извърши. Подкрепата по de minimis трябва да се прецизира. Това заяви заместник-председателя на парламентарната комисия по земеделието, храните и горите Атидже Алиева Вели. Чуйте отказ от изказването и в предаването Брюксел в превод. Целият епизод гледайте в нашия ефир или на сайта ни agrotv.bg. Разбира се, че е тежка година. Разбира се, че всички земеделци тази година, изпитват, изпитват трудности. Виждаме и пожари, и градушки, и суши. Но наистина нуждата от изплащане на de minimis трябва да бъде придружена с добър анализ. Вчера наличността на средствата за обезщетение от пожари и от градушки по de minimis беше коментирана в рамките на тези бедствия. Не сме коментирали изплащането на de minimis за други сектори. Аз зададох въпроса. Вие все пак заемахте в миналото високи постове в фонд земеделие. Знаете ги тези неща. Кажете, греша ли, като задавам въпроса, ако се изчерпят предвидените държавни пари за de minimis, какво се прави от там насетне? От там насетне, ако има... Бюджета ли пак? Ако има налични средства в бюджета, чрез преструктуриране или чрез актуализиране се допълва този бюджет. Правено е, стига, пак подчертавам, да има налични средства.
Междувременно след проведена среща между земеделския министър Георги Тахов и представителите на биологичните браншови организации стана ясно, че биопроизводителите няма да доказват добив и ще получат финансирането си по интервенцията за биологично растениевъдство при ситуация на форс-мажор. Очаква се и превод на субсидиите на биологичните пчелари, чието плащания за кампания 2023 бяха забавени. Биопроизводителят Веселина Ралчева определи срещата с министъра като положителна. Няма как да се търсят добиви от хора, които са пострадали от природни бедствия, неблагоприятни събития, непреодолими сили, както сега е новото наименование и така нататък. За няколко дни, откакто ние изпратихме писмото до министър Тахов, въпросът е разглеждан и ни беше обещано, че се работи в много спешен порядък за промяна на текстовете в наредбата и в стратегическия план, така че хората, които са пострадали от тези събития, да могат следващата година да си получат средствата за биологично растениевъдство. Става дума за хората, които са кандидатствали по интервенция биологично растениевъдство. И, както казах, по една или друга причина са пострадали от градушки, пожари и други неблагоприятни събития и по тази причина няма да могат да покажат добив следващата година. Дори министъра каза, че е намерено решение и за пропадналите площи от миналата година. Очакваме в понеделник да видим разписани текстове и да видим точно в каква посока се тръгва, за да се реши този проблем, който, пак казвам, една година ние се борим и срещаме от среща някакви въпроси до Европейската комисия, се задават някакви обяснения защо не може, юридически аргументи и така нататък, за нещо според мен съвсем елементарно. Договори на обща стойност над 11 милиона лева са включени по програмата за морско дело и рибарство 2014-2020. Средствата са за общо 143 проекта по обявените втори приеми по 4-те компенсаторни мерки за смекчаване на последиците от войната на Русия срещу Украина. Бенефициентите по програмата ще получат компенсации за временно преустановяване на риболовни дейности, за пропуснати приходи и за допълнителни разходи, които са понесли поради сътресението на пазара в подсекторите риболов, аквакултури и преработка. Трудна година за зърнопроизводителите от Велико Търновско. Разказваме повече в новината плюс. Чуйте кратък откъс от първо лице за очакванията на стопаните за предстоящата реколта. Пролетниците просто може да кажем, че загубихме ли? Загубихме. Ако се извади нещо 20-30% там, където са покрай реките, където има повече руса, там да спасят нещата. Да спасят нещата. Иначе на другите места, виждате сега тук добиваше нещо много минимално. Слънчогледа просто от жегата просто почват да изсъхват долните листа и той приключва. Няма кой да прави. Семката остава празна. Стоплия вятър, където прижуля растенията, им помага още по-бързо да приключат. Семената не могат да се напълнят. Точно сега се пълнят семената, не могат да се напълнят и ще останат. И добиваше и много нисък. Поради усложнената епизодична обстановка в Румъния и Гърция, свързана с чума по дребните преживни животни, Агенцията по храните налага мерки с цел недопускане на появата на болестта у нас. Заболяването не е опасно за хората, но е изключително опасно за овцете и козите и може да доведе до големи икономически загуби. Засилва се контролът на всяка пратка живи дребни преживни животни, предназначени за доотглеждане или незабавно клане, с произход от засегнатите държави, поставяне под възбрана, извършване на клинични прегледи и вземане на проби за изследване наличие на вируса при животните за доотглеждане, засилен предкланичен и следкланичен преглед на животните, насочени за незабавно клане. През миналата година държавите от Южна Америка са осъществили значителен напредък по отношение на продоволствената несигурност и са на път до 2030 година да намалят дела на населението, засегнато от недохранване до под 5%. Това се посочва в доклад на Организацията по прехрана и земеделие на ОНЕ.
От десетилетия регионът е белязан от рязко неравенство, но новият доклад на ФАО подчертава окуражителни подобрения, най-вече в по-бедните страни от Латинска Америка, където равнището на глада е намаляло с над 10 на 100 през 2022 до около 7% през миналата година. Експертите в Рим отбелязват, че Южна Америка е единственият регион, който през миналата година е регистрирал напредък спрямо данните за 2022, което би му позволило да изпълни целите си за устойчиво развитие, насочени към свят без глад до 2030 година. Данните сочат, че през 2023 година 14 милиона души в Южна Америка вече няма да са в категорията хранителна несигурност, частично поради благоприятното финансиране на фермите, както и по-добрата зърнена реколта и промишлен капацитет. Предизвикателни обаче остават екстремните климатични събития, причинени от глобалното затопляне и ударили този регион. При страните от Карибския регион и Централна Америка е налице незначителен или никакъв напредък. Според доклада, положението на остров Хаити дори се е влошило, което се дължи до голяма степен на ширещия се гангстерски произвол, довел до масови изселвания и оставил 5 милиона души, или почти половината от местното население, да се борят с остра продоволствена несигурност. До 2035 година пластмасовите продукти, предвидени за еднократна употреба, трябва да изчезнат от всички държавни учреждения. Това предвижда план на американското правителство. Планът предвижда до 2027 година всички министерства и други държавни служби постепенно да прекратят закупуването на еднократни пластмаси за кетеринг, мероприятия и опаковки. Преходът трябва да приключи най-късно през 2035 година, когато учрежденията вече няма да ползват никакви еднократни продукти. Със своите хиляди служители, американското правителство е най-големият в света единичен ползвател на стоки и услуги. И за това решението може да окаже значително влияние върху световните пазари. Още преди 2 години администрацията на Джо Байден забрани ползването на еднократни пластмаси в националните паркове в страната. По данни на екоорганизации, всяка година до океаните достигат 15 милиона пластмаси, сред които бутилки, прибори за хранене, нейлонови турбички и опаковки. Инициативи за намаляване на отпадъците има и в Европейския съюз. През април Европарламентът издаде забрана за определени опаковки, като целта е до 2040 година количеството буклук от опаковки да се намали с поне 15%. Антидъмпингови мита върху вноса на подсладителя еритрит от Китай наложи Европейския съюз. От съобщение на комисията става ясно, че стоката на най-големия китайски производител ще бъде облагана с 156,7%, а за други фирми от Народната република ставката е между 32 и 235 на 100. Мярката е предизвикана от проверка на комисията, установила, че цените за подсладителя не са в резултат на развитието на пазара, а са повлияни от значителна държавна намеса. За сега наказателните мита ще важат за 6 месеца. Веществото еритрит се ползва най-вече като заместител на захарта в хранителни продукти и напитки, или в чиста форма, или в комбинация с други подсладители, като стевия, например. За сега комисията в Брюксел не дава прогнози как новите мита ще се отразят на цените на подсладителите в Европейския съюз. До голяма степен ще зависи от това доколко тукашните вносители и преработватели ще прехвърлят допълнителните разходи върху клиентите и крайните потребители. Така обобщихме по-важните теми от 26 юли в агросектора. Не пропускайте публицистиката ни и програмата през почивните дни. Следва прогнозата за времето с Деси Димова. Приятна вечер!